Благодаря, господин Председател. Уважаеми колеги, темата е от изключително значение и никога не е късно, нито рано тази тема да бъде обсъждана тук. Да, изборите минаха, който доволен – доволен, който недоволен – също така, но определено ние ще подкрепим създаването на тази комисия. Какъв ще бъде нейният формат, какъв ще бъде обхвата на нейната работа, естествено е работа на мнозинството в тази зала да го определи. Ще започна от там. Защо, например, тъй като мои колеги преди малко всъщност изразиха съмнения относно изборния резултат, аз също изразявам подобно. Даже в лично така мое качество мога да кажа, че и съм почти убеден, че рано или късно ще дойде момента, когато тези машини ще останат в историята. Кога? Ще видим. Това е, разбира се, само предположение, хипотеза. Защо не сме обжавали изборите? Защото ГЕРБ е партия, която милее за държавата си. Вие чували ли сте, и само представете си какъв ще бъде ефекта, ако примерно се касират избори в една демократична държава, член на Европейския съюз, какъв ще бъде отзвука в цял свят? Вие давате ли си сметка за това нещо? Или не? Или сега на гребена на позитивизма, на този сговор, който успяхте да направите, ще много щастливи и доволни от себе си? За това, че 7-8 месеца разигравахте хората, за да напаснете резултата, който ви трябваше ли? Сега сте доволни заради това ли? Защото точно това направихте. И наистина си давайте си сметка наистина какъв би бил ефектът, ако една демократична държава касира своите избори. Това ще е унижение. Никой не иска, особено ако си отговорен граждан на тази държава, никой не иска това да бъде факт. Но това не означава, че ние не трябва да се занимаваме с този въпрос. И да, сега е момента. Не преди избори, не както направихте вие. Не както направихте това, което всъщност обвинявахте предишните години, че се променял избирателните правила точно преди в навечерието всъщност на изборите. Ма вие точно това направихте по най-грубия начин. Или и това го забравихте. Много угодно. Става въпрос за честността на машините. Колеги, как е възможно, изключвайки хипотезата дали или не честността на вота е защитена с тези машини, тайната на вота също, защото мога да ви дам и примери как тайната на вота много лесно може да бъде проверена с използването на тези машини. Но няма да влизам в тази тема. Това би трябвало да го прави комисията, която ще се занимава с тези въпроси. Колеги, вие обаче давате ли си друг аспект на това, което се случи през тези месеци? От април месец, сега няма да цитирам точно данни, но над 50% беше избирателната активност. 50% и нещо. На следващите избори юли месец тя отиде на 42%. На последните избори тя отиде на 34%. И знаете ли защо е над 30%? Защото всъщност сумарно от хората използвали хартия в по-малките секции и тези хора, които са гласували по задължение с машини, всъщност процентът се качва от тези хора, които са гласували с хартия, а не с машина. И това може много лесно да го установите, погледнете, четете. Това не ви ли така буди някакво съмнение? Което каза преди малко и преждеговорищите, колеги, този парламент е, може би, всъщност най-ниско представителния, който някога в демократичната история на България има. Това е проблем за вас, това не е проблем за опозицията. Ние така или иначе признаваме резултатите, макар че имаме своите съмнения. Може ли да ми кажете един друг много интересен факт? Нека да си припомним. Изборите юли месец, при положение, че така харесваните от вас машините, толкова лесно, всичко прекрасно, за часове излизат резултатите, как тогава два дена на таблото на Централната избирателна комисия заби на 98 цяло и нещо преброени протоколи и 1,5% два дена не можаха да бъдат преброени от същите тези машини? Това не ви ли така буди някакво съмнение? Какво се случва? Защо така? Как така до 7-8 часа до 98% и до 100? Два дена или три дена? И то е смехотворно. Това също не се поражда ли някакви съмнения във вас? Не искате ли вие като народни представители да
поставим тези въпроси на отговорните институции. Не е само Централната избирателна комисия, има и други органи. Но най-фрапиращото днес, което чух в някои изказвания, беше всъщност може би основата на това, което направихте. Вие, колеги, не разбирате май същността на това да си партия и да спечелиш доверието на хората. Вие разбирате политиката през последните месеци, как да уязвите една политическа партия. Как да я сринете. Това е. Не заради нещо друго. Заради това харесвате господин Бойко Рашков. Никой не си е позволявал такова поведение, такова грубо вмешателство за всичките години, поне аз, което си спомням, в моя съзнателен живот. Не сме имали възможност ние да го направим ли? Не сме имали възможност нашия вътрешен министър, който и да било той, да излиза сутрин до вечер и да казва ми БСП купуват гласове, ДПС, има такъв народ. Това може ли да го направи някой вътрешен министър? Правил ли го е? Не, никой не си го е позволявал да го прави. Това направихте вие. Сега сте доволни, но ще дойде момента, когато вие няма да бъдете доволни. Точно така. Заради това в момента толкова много, нали, приветствате невероятно как сринали сте ГЕРБ. Поне ако си го мислите, господин Ананиев, понеже вие изразите тази становище, поне не го казвайте на глас. Това не е смисъл на политиката. Смисъл на политиката е да спечелиш доверие, а не да сринеш другия. Това е истината. И много скоро ще го разберете. Приключвам с това, че наистина, ако поравите ми все пак и някакъв разум, някакъв морал, хубаво да се създаде тази комисия. Колегите от Възраждане си направили труда да я предложат. Никога, както казах в началото, не е излишно да се обсъжда тази тема. Ще дойдат следващите избори, и ние трябва да излезем през обществото и да се опитаме да минимизираме щетите. Да, машините може би да имат своят позитив, съгласен съм, колегата Зарков преди малко. Да, недействителните бюлетини, това до голяма степен решава този въпрос, но не решава много други въпроси. Вие сте една от партиите, господин Зарков, която най-много пострада всъщност от въвеждането на тези машини. Аз мисля, че дори да не го признаете на тази трибуна, аз знам, че вие знаете, че е така. Убедени сте в това нещо. Няма как да делиме хората на аналогови, хора с висок такъв статус на образование. Не може. Това ни е обществото, ние трябва да се съобразиме с цялото общество, с неговите потребности, с неговите възможности. Не случайно ГЕРБ предложи всъщност най-малкото, което беше, да продължи, може и за някакъв кратък период, но да продължи възможността хората да избират, да гласуват дали на хартия или с машина. Не е случайно. Не е случайно. Но да обиждате хората и да казвате, че всичките тези, сега излиза, че 15% надолу избирателната активност от април са купен вод. Ама купания вод, колеги, не е в избирателната секция. И вие много добре го знаете. Особено па хората, които... Айде, колегите от Продължаваме промяната, повечето от тях не са се занимавали с политическа дейност доскоро. Само че ние правиме с много от вас, колеги, избори от много години. И вие много добре знаете, че не се правят... Ако се прави нещо с контролиран и купен вод, той не е в избирателната секция. Там е начин на гласуване. Но самия факт, че вие не отразявате дори, че в никъде в Европа това го няма, а пък ние сме най-умните, това малко като с коронавируса, нали? Ние сме все най-умните, все да сме различни, само че хората не случайно са го направили. И както казах в началото, ще дойде момента, когато ще поставим под съмнение изобщо дали тези машини да отидат в складовете, което ще е тъжно. Благодаря. Реплика на Танас Атанасов, после